Добър вечер, скъпи гости от фамилиите Бенямин и Озбей и техните приятели. Добре дошли на тази божествена, нетрадиционна сватба на Сара и Марти. Тези нетрадиционни дрехи ще направя едно нетрадиционно кумско слово. Скъпи Сара и Марти, днес е най-хубавият ден в живота ви. От днес нататък вие вече сте две сърца, които туптят като едно. Две съдби, които се сливат в една. Да произнесеш сватбения тост е отговорна задача, особено на това дълго очаквано и дълго подготвено празненство. Днес са ни събрали две прекрасни създания, Сара и Марти, които са много мили и близки на мен и на всички вас. Не е ли така? Така е. От време на време ще ви задавам този въпрос, не е ли така? Не ме сърдете. Това е професионално изкривяване на Art of Living учителите. Но ние трябва да свикваме с това, тъй като и двамата ни хубавци, Марти и Сара, са такива учители. И няма да се очудя, ако те вечер, като се преберат вкъщи, си казват: скъпа, ще ми направиш ли малко масаж на раменете? Да или не? Скъпи, ти днес май не си правил упражненията, не е ли така? До тук с това лирическо отклонение за нашия любим Art of Living, който всъщност обаче събра нашите ангелчета. За тези, които не са запознати, а и не знаят английски, Art of Living не е определен човек, а една хуманитарна организация. В интерес на истината познавам Марти доста преди Сара, когато преди повече от 5 години дойде на мой курс. Едно изключително скромно, културно и интелигентно момче на пръв поглед. Да не му се надяваш, познавайки брат му Краси. Шегувам се, разбира се. Скромно, културно и интелигентно. Моля се с мен. Скромно, културно и интелигентно. 3 години по-късно се появи и Сара, подобно на Марти, доведена от сестра си. Едно изключително скромно, културно момиче. Извинявай, това беше за Марти. Едно грациозно, красиво и всеотдайно момиче. Честно да ви кажа, тогава още не съм и очаквал нещата да се получат така обединяващо между Марти и Сара. Но Божественото си знае работата и събра нашите ангелчета, така че негова е вината, че празнуваме днес. За тази изминала година за Сара и Марти може да се напише цял бестселър роман, че да се направи филм за Холивуд или по-скоро Боливуд, за да сме в духа на сватбата. Много бих искал да дам някой съвет на младожениците за успешен брак, ама като нямам опит, не че не съм успешен в семейния живот, просто не съм имал такъв. Затова аз се обърна към моя учител и най-близък приятел Шиши Рави Шанкар и го помолих да каже няколко думи специално за младожениците, които ще им дам на DVD по-късно. Между другото, точно в този хотел преди 2 години и половина ние посрещнахме Шиши Рави Шанкар. Този човек казва, че мисията му е светът да стане едно семейство и тази сватба в този смисъл наистина олицетворява, обикновено не използвам такива сложни думи, ама нали все пак сме в 5-звездния Гранд Хотел в София, се налага. Не е ли така? Та на тази сватба тя олицетворява идеално идеята на Шри-Шри. Празнуване и обединяване на всички религии. 3-4 религии в едно. 3-4 националности. България, Израел, Сирия, Чили, Индия. За да сме в духа на сватбата. Пожелавам на този мултинационален, мултикултурен, мултирелигиозен брак да стане мултимилионерен брак. Скъпи младоженци, днес вие създадохте семейство, доброволен съюз на уважението и любовта.
Нека Бог да благослови младото семейство, всички скъпи гости, техните семейства и целият свят. На здраве за следващите 100 години щастие! Тези аплодисменти са за Кума по-силни!